тези 90 минути чемпионат? Тежък мач за нашия отбор като цяло. Мисля, че имаше повече битка. Така, може би в началото не бяхме подготвени за нея. Влезнаха малко по-лежерно, говоря като движение по терена и като контрол на топката. Но вече второто по време коригирахме някои неща и стояхме доста по-добре и може би така... Не казвам, че е напълно заслужено, но победихме с оглед на развоя на матча, те нямат положение. Мисля, че се представихме по-добре. Имаше ли игра с ръка при тази спорна ситуация? Удариме, удариме топката в ръката, но това, което усетих по време на играта, нали, са, трябва да го видя да го гледам на повторение. Мисля, че ръката не ми беше широко от тялото, не ми беше далеч от тялото, може би е на 3-4 см от тялото ми, така че вече това е преценка на съдията, но ме удари, да, удариме по ръката. Как виждаш разликите на Берое? Борите се за дори да притискате Левски за тройката, изобщо цялостният облик на отбора, как ти се струва? Като облик, така, отбора мисля, че показва доста добър футбол и така с течение на времето нещата стоят по-добре. Набираме точки, набираме самочувствие, най-важно набираме и увереност, защото не всеки матч може да го изиграем, примерно както Левски и Водогорец. Ще има някакъв матч, който може би така по друга причина няма, сме на нужно ниво, но пък е важно, че побеждаваме. Аз съм казал, че отбор има фигури и имена, които е напълно нормално самите ние вътре в отбора да очакваме положителен резултат и така за момента резултатите са на доста добро ниво. Спасибо.